Гражданските организации играят основна роля в отстояването на изконни човешки ценности и права, защитата на личните свободи и достоинството, в подкрепата на уязвими групи, както на местно, така и на национално ниво. С дейностите си те допринасят за добруването на цялото общество, за неговото устойчиво и справедливо развитие, за облагородяването му, за създаването и съхраняването на здравословна жизнена среда за неговото съществуване. През последните години обаче в силен мащаб се наблюдава ограничаване на гражданското пространство, явление, което навлезе в Европа чрез страни като Унгария, чието лоши практики вече се разпространяват и в Полша, Румъния, Словакия. В този регион се забелязва, че в условията на все по-влошаваща се среда, много от гражданските организации свиват своята дейност или се отдръпват от участие в разработването на политики. България не остава по-назад. Неправителствените организации у нас, които всъщност тази са израз на конституционното право на гражданите да се сдружават, също са обект на нападки и очерняне. Понастоящем политиката, касаеща гражданските организации в Европейския съюз, е почти изцяло в компетенциите на отделните държави членки. От случващото се, особено в Централна и Югоизточна Европа, става ясно, че това състояние на нещата не е устойчиво и води до свиване на гражданското пространство по целия континент. А досегашният опит сочи, че съществуващите инструменти на европейските институции не са в състояние да окажат достатъчно ефективно въздействие, че да обърнат този ход. Ето защо, стремежа си да допринасят за създаването на благоприятна среда за своите граждански общества, 10 организации от 8 държави обединяват усилията си в съвместно начинание, което цели да върнем гражданското си пространство. Дългосрочната промяна, която се търси, е точена към въвеждането и прилагането на цялостна европейска политика за гражданското общество, която да противодейства на отрицателните тенденции на затваряне на гражданското пространство и така да спомогне за укрепване на европейската демокрация като цяло. Как можете да се включите? Следете Facebook страницата на инициатива, от която да се информирате какво се случва с гражданския сектор в Европа. Посетете раздел Ресурси на интернет страницата на Фондация Екообщност, където ще намерите записи от обучение и разговори с активни граждани, както и различни полезни материали, които да са от помощ за вашата дейност. Ако желаете да получавате новини и покани за предстоящи събития по проекта и да се присъедините към усилията ни, пишете на електронната ни поща, за да ви добавим в списъка си с абонати. Ако имате и искате да разкажете за свое начинание, успешно разрешен случай, опит от дългогодишна битка с институциите или и добра практика, която може да послужи като вдъхновение за други дейни хора и организации, свържете се с нас. Ще споделим вашия разказ под формата на подкаст, видеоинтервю, документален филм или ще го включим в наръчника ни за граждански активизъм. Участвайте в обученията и срещите ни, предназначени за всички, които търсят начин да подобрят гражданската среда в България. Освен че ще надградите уменията си, ще може да обмените опит с съмишленици и да създадете нови познанства и сътрудничества. За да проведените до сега движения, може да гледа интернет страницата ни в раздел Ресурси. В рамките на обучението «Как да бъдем активни граждани» давим едно познание за обществото, чрез което да си обясним по-добре неговите модели и механизми, да бъдем дейна част от изграждането и развитието му и да сме дълготрайно ефективни без да стигаме до момент на отчаяние. Темите в него са свързани с взаимоотношенията, властта, гражданското общество и ефективните действия. А от лекцията «Какво е зелена система и защо ни е необходима» ще научите как тя се планира и изгражда, доколко добра е нормативната ни уредба, успяват ли общините да защитят обществения интерес и как гражданите могат да участват и въздействат в тези процеси. Предстои да обявим датите на следващите ни две обучения, които ще са посветени на правилната грижа и поддръжка на дърветата в градска среда и на въпроса как да изградим организацията си така, че тя да продължи да съществува и действа и след напускането на нейния основател или водач. Всички ни вълнуваме от живота на общността. Предприемаме действия и се включваме в различни инициативи, понели проблеми в своите населени места.
Понякога обаче имаме нужда от малко помощ, от насоки подкрепа. Затова ако сте забелязали проблем или наблюдавате неправилни действия, които отразяват пагубно върху околната среда, ако искате да подадете сигнал, жалба, становище, молба до институция, но не знаете как и до кого да я отправите, ако желаете да се включите в обществено обсъждане или гражданска инициатива, но не сте сигурни как да подходите, ако търсите други активни хора или организации, с които да се свържете и обедините усилия, или пък имате нужда от съвети и насоки за работата и развитието на дейността си, възползвайте се от опита и знанията на нашите експерти. Ландшафтен архитект Станимир Ломанов има богат опит в областта на ландшафтната архитектура. Он участва в разработване на редица устройствени планове и активно се включва в обществени обсъждания и изготвяне на становища за градската среда в Пловдив. Потърсете съдействието му, ако се нуждаете от насоки по случаи, свързани с градската среда и устройственото планиране, или с зелената система и подбора на подходящи растителни видове. Илиян Илиев е еколог с над 25 годишен опит в разработването, управлението, отчитането и оценяването на проекти, фасилитирането на регионални форуми, провеждането на обучения и консултирането на граждански организации. Не се колебайте да потърсите неговото съдействие по теми, свързани с гражданското участие и успеха на ваши инициативи, взаимодействието с институции, решаването на местни екологични проблеми или организирането на събития и кампании. Ландшафтен архитект Невена Пачеджиева има дългогодишен опит в ландшафтната архитектура. Участвала е в поддържането на зелената система в Асеновград и многократно е оказвала съдействие и методическа подкрепа на граждани по въпроси, свързани с градската среда, зелената система, засаждането, поддържането и разидбата на дървета и храсти. Може да се свържете с нашите експерти за безплатна консултация на посочената електронна поща или като попълните формуляра. Проектът «Да върнем гражданското си пространство» се изпълнява с финансова подкрепа, предоставена от Исландия, Лихтенщайн и Норвегия, по линия финансовия механизъм на Европейско економическо пространство и норвежкия финансов механизъм, чрез фонда регионално сътрудничество. Присъединете се към нас, за да отстояваме заедно своите човешки права и свободи и да върнем гражданското си пространство.